Практикувайте. Учението дава плодове, когато се прилага. Мъдростта, разбира се, може да бъде следвана заради самата нея. В това има даже известна красота. Но честно казано, човек никога не знае дали изречената истина е мъдра или не, докато не види резултатите от нейното прилагане. Всяка дейност, умение или професия, прокопаване на канали, право, инженерство, готварство или каквото и да е друго, независимо от степента на овладяването им, все пак се изправят пред решаващия тест. Може ли човек да го върши? А вършенето изисква практика. Каскадьорите, които не практикуват, често получават наранявания. Същото важи и за всяка една домакиня. Безопасността всъщност не е много популярна тема, тъй като обикновено се придружава от „бъди внимателен“ или по-бавно. Хората имат чувството, че им се налагат ограничения. Но има и друг начин. Когато някой има голяма практика, неговите умения и сръчност са такива, че не е необходимо той да бъде внимателен или да действа по-бавно. Безопасното бързо действие става възможно единствено чрез практика. Уменията и сръчността трябва да се изграждат според бързината, съответстваща на времето, в което живее човек. И това се постига с практика. Човек може да тренира тялото, очите, ръцете и краката си, докато с практиката те като че ли започват сами да знаят. Човек, например, няма нужда да мисли как да включи печката или как да паркира колата. Той просто го прави. Във всяка дейност, доста от това, което се счита за талант, е всъщност резултат от практика. Ако не отработи всяко едно движение, което прави, за да извърши нещо, и след това не го повтаря отново и отново, докато не започне да го прави без да се замисля, бързо и точно, човек може да създаде условия за нещастни случаи. Статистиките потвърждават, че тези, които имат най-малко практика, имат най-много инциденти. Същият принцип се прилага в занаятите и професиите, при които се използва преди всичко ума. Адвокат, който не се е упражнявал и упражнявал в съдебната процедура, не би могъл да се научи достатъчно бързо да превключва мисловните си предавки при обрат на делото и го губи. Неопитният борсов посредник може да пропилее цяло състояние за броени минути. Младият продавач, който не се е упражнявал в продажби, може да умре от глад, защото не е продал нищо. Правилният отговор е да се практикува. Практикува и практикува. Понякога човек установява, че не може да приложи това, което е научил. Ако това е така, грешката е в неправилното учене, или в учителя, или в текста. Едно нещо е да четеш указанията. Съвсем друго е да се опиташ да ги приложиш. От време на време, когато човек не постига нищо на практика, той трябва да захвърли книгата и да започне от нула. В областта на филмовото озвучаване нещата изглеждат последния начин. Ако някой правеше това, което е написано в някои учебници за звукооператори, то птичата песен не би звучала по-добре от корабна сирена. Затова не можете да разберете какво казват актьорите в някои филми.
Добрият звукооператор трябваше да открива сам каквото му е нужно за работата, за да е добър в професията си. Но в същото време в киното се наблюдава и точно обратното. Някои от учебниците за киноосветители са превъзходни. Ако се следват указанията точно, се получава прекрасна сцена. Непростимо е, особено в едно високотехнологично и живеещо на висока скорост общество, не всички дейности да са подсигурени с адекватни учебни помагала. Но това не би трябвало да спира човек. Когато съществуват добри учебни помагала, ценете ги и ги изучавайте добре. Където ги няма, съберете наличната информация, изучете я и сами доразвийте това, което липсва. Но теорията и данните процъфтяват само тогава, когато се прилагат и то на практика. Човек е в опасност, когато другите около него не практикуват уменията си, докато не ги усвоят напълно. Има голяма разлика между доста добри и професионални умения и сръчност. Тази празнина се преодолява с практика. Карайте хората да гледат, да учат, да планират и след това да действат. И когато те направят всичко това, те трябва да практикуват. Да практикуват и пак да практикуват, докато не започнат да се справят като професионалисти. В уменията, сръчността и бързината се съдържа значително удоволствие. То може да се постигне единствено чрез практика. Да се опитваме да живеем в динамичен и бърз свят с мутни хора не е много безопасно. По пътя към щастието се върви най-добре с компетентни спътници.